Печално бащино огнище, печални граде, роден мой, любима люлко, пепелище на скъпи радости безброй. Към теб душата ми стреми се, въздиша, твой нали съм син, и днеска виждам пак, дими се над нисък покрив бял комин. Там наши дом благословени, там кътът роден, кътът мил, магнит за спомени свещени, където аз съм се родил. Де майка млада с грижи мили обсипвала ме с любов, де растох и набирах сили за бурите да съм готов. И дворчето ни дълго, тясно, чучура с бистрата вода, и чемешира виждам ясно, и люлеката край зида. Не ви, не вашата красота ли да съм певец, причина бе, и таз любов у мен запали към родната земя, небе. И всичко скъпо мене, сега го виждам отдалек, поема сладостно видение, с душа ми свързано навек. Госпожа Неделчева, докато разглеждам тези стари фотоси на Сопот, на къщата на Иван Вазов, искаме се да ви попитам вас като директор на къщата музей на Иван Вазов, какво ще ни разкажете за рода на Вазов? Иван Вазов произхожда от два много будни за времето си рода, пуснали здрави корени в нашия подбалкански градец Сопот. По бащина линия от рода на Кирко Иванов Арнаудов, а по майчина от рода на поп Аврам. Ами откъде е дошло това име Вазов? Да. Най-големият син на Кирко Арнаудов, Иван Вазът, Иван Кирков Вазът, бил много красноречив, сладкодумен човек и го нарекли Иван Вазът. На турски Ваз идирим ще рече, говоря красноречиво, беседвам. Така че това качество станало причина и за етимологията на самото фамилно име Вазов. Когато в Сопот идвали паши, турски паши, винаги Иван Вазът ги посрещал и говорил много добре. Когато се готвях за това предаване, аз прегледах една ваша статия в Литературна мисъл, непубликувани документи, свързани с Вазовият род. Едва ли е възможно цялата статия да бъде прочетена на нашите зрители, но какво беше основното в нея? И основното е да се покажат някои неизвестни документи, които хвърлят нова светлина върху Вазовия род. И най-вече един така неизвестен досега факт, че именно литературната дарба, поетичната блесва още преди Вазов в самия Вазов род. Най-големият брат на Съба Вазова, или това е Минко Николов, той е най-големият син на Хаджи Никола Поп Аврамов, също е бил поет. За съжаление той умира на 25 годишна възраст и ни оставил само едно стихотворение. Село Сопот и град Враца се разговарят като брат и сестра, поместено на страниците на Цариградски вестник през 1851 година. Там той се подписва Минко Николов Сопотненец. Но за неговата поетична дейност, за неговата висока ерудиция и култура е останало едно красноречиво свидетелство, което времето не е успяло да изтрие. Това е мраморната надгробна плоча, която и досега стои край Сопот в историческия манастир Свети Спас. Тук ваятелят на времето извая върху белия мрамор една масичка, а на нея паче перо и свитък. От двете страни са представени два кипариса, символ на вечното творческо начало, а отгоре
текста на старобългарски, с старобългарски букви. 7 януари 1853 година помини Господи раба Твоего Минко Хаджи Николов. В дните първи път, когато музата ме посети, с увлечение непознато, моите дадох и нощи. И в потайното килерче заработих при свеща на опушено фенерче, скрит от строгий си баща. Знаех как се той гневеше някой път в тефтеря свой, мой песникът съзреше, буря, гръмове безброй. Син, търговец, той мечтайше, с трезвен ум, в полезен труд да се впусне. Ах, той знаеше, песне носи глад и студ. Той бе прав, но аз изкришно с по-голям работех жар. Той тогава бе излишно, но не бях си господар. Спирай извор да не блика, спирай вятър да не вей, искай болка да не вика или младост да не пей. Роб на моето вдъхновение, нижех песни, стихове, кът че върших престъпление, се в нощни часове. И редяха се тетрадки на душата ми с плода, и нощите бяха кратки, и приятен бе труда. След вечеря пък незнайно от баща си бързах там, майка думаше ме тайно: ако нямаш свещ, да дам. Но поетично дарование е имала и майката на Вазов. Да. През 1891 година тя започва да пише своите спомени. Захващам да напиша нещо за възпоминание на чадата ми. Така простичко започват нейните спомени. Тя ни връща в годините на своята младост, за да ни принесе в драматичната 1877 година, когато целият град Сопот е бил опожарен, а тя с невръстни деца е трябвало да бяга през Балкана. Тогава загива и неговия съпруг. Да, тогава загива и Минчо Вазов. И тези спомени достигат до нас, за да ни разкажат за нейната литературна дарба. После, когато тя разказва за своите преживявания в Араповския манастир, просто нейната реч се лее като мерена реч. Фактически тя не е отделя като стихови, но първият издател на спомените, професор Иван Шишманов, още преживи той ги издава, отделя тези изречения в стихотворна реч, за да подчертае нейната поетична дарба. Спомням си, че професор Шишманов на едно место даже споменава, че спомените на Вазовата майка му действат по-силно, отколкото житието на Софрони. Да, той по сила и дълбочина на чувствата поставя спомените на Съба Вазова много по-високо от житие и страдание грешна го Софрония. Това е една много висока оценка. Вазов преживе не е забелязал интересно тази дарба на майка си. Той я вижда и даже пише в своите спомени, че си спомня и видял как тя стои на миндерчето и пише, но той не е смел да си докосне до тях, да ги прочете. Пръв ги прочита професор Иван Шишманов, тъй като не е искал отново те да го върнат в драматичната 1877 година, когато умира по най-зверски начин е съсечен Минчо Вазов. Той не е искал наново да преживява порухата на Сопот. Именно тук поета си служи с една много точна дума. Той въвежда в български език, казва: има ли по-точна дума от поруха? И той тази дума идва в неговото съзнание, когато след дълга раздяла с родния град, отново след освобождението го вижда и на местото на бащиното си огнище вижда само руини и пепел. Аз здрав съм син на здраво поколение, с желязна воля, с вяра от чилик,
упорно в труд, мъжествено в търпение, то носи на плещи си твар велик. Твар тежък, дълъг низ години, на бури, на превратности безброй. Свидетел бях на всичките съдбини, що бодро преживя народа мой. Душата ми е цяла разорана от страшни на неволите му плук, на всичките трептежи на Балкана. История съм жива тук. Добър ден! Госпожа Бачева, ще бъдете така любезна да ни покажете Софийския дом на Иван Вазов. Да, разбира се, заповядайте. Тук в тази зала посрещаме хилядите почитатели на творчеството на народния поет. Тук е разположена нашата малка художествено-документална експозиция, която чрез снимки, факсимилета, първи издания на Иван Вазов проследява най-основни моменти от неговият жизнен и творчески път. В експозицията сме показали първите издания на първите стихосбирки на Иван Вазов, Пряпореци гусла, Тъгите на България и стихосбирката Избавление. Посетителите могат да видят първото чисто литературно списание «Зора», което Иван Вазов и неговият приятел Константин Величков редактират. Прочутата българска христоматия, която пак двамата редактират и запознават тогавашните български читатели с повече от 100 български и чужди автори. Известното списание «Наука», Вазов като председател на Пловдивското научно-книжовно дружество редактира това списание и на неговите страници също публикува свои произведения. Стихосбирките «Гусла» и «Поля и гори», в които Вазов на части публикува одите от знаменития цикъл Епопея на забравените. Показали сме и първите издания на най-българският роман в нашата литература, романа Под игото. Отначало Вазов публикува романа на части в сборника за народно умотворение «Наука и книжнина» и първото самостоятелно издание на Под игото излиза през 1894 година, придружено от 25 оригинални илюстрации от големи художници, между които Обербауер, Антон Митов, Мърквичка, Канели. Интересно е да се знае, например, че за физически портрет на главния герой на романа Бойчо Огнянов Вазов използва брат си Михаил, загинал по време на контрапреврата срещу Александър Батенберг. В смисъл такъв той дава снимка на Михаил на художника Антон Митов, за да създаде физически портрет на Бойчо Огнянов. А за Боримечката позира големият на времето наш артист Иван Попов, близък приятел на Вазов, един от най-добрите изпълнители във Вазови комедии и драми. И първия превод на романа Под игото на английски език. В останалите три витрини сме поставили първи издания на Вазови стихосбирки, сборници с разкази, романи, писани в София. В нашата малка експозиция сме показали и някои реликви от фонда на музея по повод първия юбилей на Иван Вазов през 1895 година, по повод 25 години от литературната му дейност. Специално във Виена юбилейният комитет поръчва тази сребърна лира с сребърен венец и позлатена панделка. И върху всяко листенце на венеца е изписано по едно заглавие от Вазови произведения, публикувани до тази година. А по повод втория юбилей на Иван Вазов през 1920 година, по повод 50 години от литературната му дейност и 70 години от рождението, Вазов получава много интересни, оригинални подаръци и поздравителни адреси.
една сребърна папка, в която е поставен поздравителен адрес от славянска беседа, една папка дърворезба, в която е поставена грамотата на Софийския университет, с която Вазов е удостоен за почетен доктор на университета, златният часовник на Вазов, подарен му от министъра на народното просвещение Стояно Марчевски, ордена Кирил и Методий, с който Вазов е удостоен за втория си юбилей, и един малък сребърен маслинов венец, подарък на Вазов от македонската емиграция. Морен орачът из нивата сееше. Сееше в ровки бразди. Руен се под по челото му лееше и по космати гърди. Гледах как хвърляше весело семето, силни и здрави зърна. Сей, земеделецо, днес му е времето. Хвърляй добри семена. С жътва богата, с спор, изобилие Бог ще труда надари. Честно и славно е твоето усилие. Бодро засявай, ори. Зная сеячи и други в нивата, в другата нива у нас. Там ще поникне транакът, копривата, непозлатеният клас. Гнило е семето в почвата плодната, дето го фърлят уния. Плодове грозни ще бликнат в народната нивица. Грозни злини. Хранят с отрова това поколение. С дело, с примери, с реч. Бъдеще страшно ще жънем в смущение. Жънем го даже ние вече. Сеете, сеячи, доброто засявайте в младата нива у нас. Истини здрави в душите втълпявайте. Важен е днешният час. Сейте ламтеж къмто правда божествена. Сейте любов, не вражда. Милост в сърцата и обич мъжествена къмто дълга и труда. Жадна за хубаво семе е нивата. Силна е, сочна е тя. Всичко се ражда в горката, родливата. Бурен и клас и цветя. След завръщането си от Русия в България, след тежките емигрантски години в Русия, в България Вазов дълго време се чувствал като чужденец на родна земя, намерил семейството си в тежко материално състояние, майката, братята, сестрите били разпръснати, измъчен от безпаричието и от неудобните квартири, които много често му се налагало да сменя. Въобще, шегува се Вазов, аз съм си такава птица, където отида, строя си къща, имал по-рано къща в Пловдив, искал и в София да си построи свой дом, но дълго време отлагал неговото построяване поради неблагоприятния ход на бракоразводното си дело с Атина Болярска. Но мисълта да се приюти под свой покрив не го напуснала. Този дом е построен през 1895 година. 26 години Вазов живее в този дом до смъртта си. Тук в къщата, долу на първия етаж, в югозападната стая, се настанил брат му Никола. Това е стаята на майката, на Съба Вазова.
При живе старата жена подредила стаята си в един типичен сопотски стил с шарените черги, губерите, иконостаса, миндера, многото снимки по стените на нейни синове, снахи, внуци, нейната многобройна челяд. В иконостаса на баба Съба се пази една особено ценна реликва, една семейна икона, Успение Богородично, която е единственият оцелял предмет от пожара на Сопотската къща по време на руско-турската освободителна война. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се омайно, при всеки поглед нови, по-нови красоти, тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна с цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Ти сбираш в едно всички блага и дарове, хляб, свила, рози, нектар, цветя и плодове. На изтокът светлика, на югът аромата, горите ти са пълни с хармония и хлад, долините с трендафил, гърдите с благодат. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Отечество, не си ли достойно за любов? Кой странник без въздишка можа да те остави? Кой има сила твоите картини да забрави? Що нямаш ти? Що липсва под синия ти покров? В случай, че Бог би искал Едемът да премести и своя рай прекрасен при Емос да намести, Отечество, не си ли достойно за любов? Това е спалнята на Иван Вазов. Скромна е наредбата и в неговата спалня. Насреща част от дрехите на Вазов, сега поставени в този стъклен шкаф. При живе той не е имал гардероб. Леглото на Вазов са шарените, рисуваните табли. До леглото върху нощното шкафче винаги е имало по една тетрадка или някакво тефтерче, в което Вазов записвал някои родени мисли или стихове в много от безсънните си нощи, а те наистина са били много. За това свидетелства неговата сестра Въла Вазова, която идва да живее в къщата при своя брат и да се грижи за него след смъртта на брат им Никола, и разказва: бачо най-добре работеше през нощта, той се събуждаше някъде към 2-3 часа и аз го чувах как отиваше от спалнята в кабинета да работи. Кога от родната земя замина, мен любещите пак ще да ме любят, кът знаят що, кого в мене губят. Какъв живот с това сърце истина, какъв източник на любов пресъхна, каква хармония с лирата заглъхна. О, знам, и в гроба пак ще да живея, ще млъкна, но в душите пак ще пея. Живота любех, много не окрадох. Българио, аз всичко тебе дадох. Душа, сърце
любов, зари небесни, от теб приети, върнах ти ги в песни. Това е официалната гостна стая. Тук в тази стая са протичали дружеските задушевни разговори на Вазов с неговите приятели, професор Иван Шишманов, Константин Величков. Тук е идвала писателката Евгения Марс. Тук в тази стая през 1920 година, когато се е чествал втория юбилей на Иван Вазов, идват членовете на юбилейния комитет и официалните лица. На Вазов е връчено високото отличие ордена Кирил и Методий. От балкона на тази стая, от към улица Раковски, Вазов посреща своите почитатели и тези, които са имали възможност по-отблизо да видят народния поет, чули неговите развълнувани думи: да живеете, деца, да живее България, която вие носите в бъдещето. Вазов се развълнувал и разплакал, когато видял, че идват българските опълченци, дошли да поздравят своя поет. Език свещен на моите деди, език на мъки, стонове вековни, език на тая, дето ни роди за радост, не, за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не рога и кой те пощади от хулигатки. Слушал ли се някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост, мощ се крие в речта ти гъвкава звънлива? От руйни тонове какъв разкош, какъв размах и изразитост жива? Не, ти падна под общия позор, охулен, опетнен с думи кални, и чуждите и нашите в хор отрекоха те, о език страдални. Не си можал да въплатиш в теб създанията на творческата мисъл. И не за песен геният ти слеп, за груб братвеще само бил рисъл. Той слушам все, откак съм на света. Всето и ругателство, ужасно, модно. Все тоя отзив, ниска клевета, що слетя всичко мило нам и родно. Ох, аз ще взема черния ти срам и той ще стане моето вдъхновение и в светли звукове ще те предам на бъдещето бодро поколение. Ох, аз ще те обриша от кълта и в твоя чисти бляск ще те покажа и с удара на твоята красота, а с хуйниците твои ще накажа. Госпожа Александрова, разрешете ми да ви поздравя с най-хубавите чувства, които будят тези стихове у вашите почитатели. Позволете ми да ви попитам, вие толкова години изпълнявате Вазова поезия, какво е отношението ви към Вазов, към стиха му, или пък споделете нещо от вашата артистична кариера? Едно от най-вълнуващите ми изпълнения на български език беше през 1978 година в Рим, в църквата Сан Клементе, пред гроба на Кирил. Паметен ден за мен. Но въпреки това най-отговорна се чувствам, когато изпълнявам Вазов в България, пред бъдещото поколение, както самия той нарича младите хора, децата. Защото Вазов е една история в литературата.
Това е работната стая на Вазов. Тук, в тази стая, на тази работна маса, Вазов обогатява българската литература с многобройни художествени произведения. Тук са създадени негови стихосбирки, сборници с разкази, романи, драми, пътеписи. Има интересен спомен за работната маса на Вазов. Някои негови познати не са били доволни от обикновения вид на неговата работна маса и го увещавали да си поръчи едно здраво, солидно бюро като народен поет, а Вазов отговарял: по-важното е какво човек ще напише, а не върху какво ще го пише. Под масата прочутия ненаситен кош, от който професор Шишманов спасявал много ръкописи. Когато започнал анкетата си с Вазов, искал писателят да му предава всичките си ръкописи, но Вазов все се чудил защо са му необходими тия дръсканици и ги хвърлял в коша. Но професор Шишманов разказва в спомените си, че той дори пресрещал жената, която чистила къщата долу по стълбите, да провери дали тя няма да изхвърли някой ръкопис. И при живе Вазов е поставил портрета на своя приятел, професор Иван Шишманов, срещу работната си маса. Портретът е рисуван от Елисавета Консолова Вазова, снаха на Вазов, съпруга на най-малкия му брат Борис Вазов. А под портрета на Шишманов е един малък оригинален портрет на Вазов от големия наш художник Антон Митов, рисуван през 1895 година. Интересен е един портрет, скица на Вазов от неговият приятел Константин Величков, разбира се, снимка на майката. Интересна, оригинална е и картината, и иконата Свети Иван Рилски в много интересна, оригинална рамка дърворезба. Особено ценна е картината Македония от големия наш чешки и наш художник Ян Мърквичка. Оригинални са телефона, часовника, барометъра, личната библиотека на писателя. На много посетители прави впечатление малкия брой книги в личната библиотека на Вазов. Около 300 тома има в този библиотечен шкаф, но Вазов не бил библиоман. Той дори имал една малка слабост да се освобождава от книгите, след като ги прочете, и ги подарявал на близки, на познати, на читалища, на училища, на болници по време на войните, а за себе си оставял само това, което му е необходимо в работата. Сега в този библиотечен шкаф се пазят много ценни първи издания, преводи, книги с автографи и много речници и справочници, които вече днес са библиографска рядкост. Душата си раздадох аз в трептящи звукове и песни. Раздавам я и този час с последните лучи небесни. Страданията си излях, възторзите излях си също. И всичко миро аз казах, що в мен бе болно и умогъщо. Не лъже ли се? Някой зов, друг някой блян в душа не бдили, недоизказана любов, мечти недомалвени, мили. Но, Родино, за тебе пях, ти цяла беше в паметта ми, и да открия не посмях, светаята светих в душа ми. Ще отнеса в гроба свой светът невидим на поета, жадът неутолени мой и песнята си недопета.
Тук, в тази стая, в трапезарията на семейството, по време на обяд, поемайки първия залък от последния си обяд, Иван Вазов получава сърдечен удар и умира. Предлагам ви да помълчим.